Топ 5 странни срещи, заснети от камера. И какво обичаш да правиш ти? Да изподирам хората, а ти ми да влезнат в къщата ми и да не мога да излезнат. Опа, без да искам, по навик просто. Добре ли си? Нямах предвид за такива срещи, а за паранормални срещи, които са заснети от камера. Номер 3 мен ме накара да настръхна след нещата, които видях. Ако класацията днес те стресне един път само, искам да оставиш един палец нагоре, за да продължавам да правя страшни клипове. Какво ще видим днес? От масонска пещера до баба, която през нощта стои на покрева. При да започнем, настанете се удобно на стола, леглото, туалетната или където да сте, оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, споделете клипа с вашите приятели и сега да започнем. Почваме. Номер 5. През 2016 година потребител от TikTok на име Jesma824 тича близо до някаква ферма в Орегон. По време на бягането вижда в далечината странна структура, подобна на пещера. След като се доближава към мястото и изминава няколко метра навътре в пещерата, намира една врата, където може да се види символ на квадрат и компас, принадлежащ на тайното общество на масоните. Очевидно това място е или е било посещавано от масони. Когато насочва фенерчето си към вътрешността на пещерата, вижда няколко разрушени сгради покрай всяка стена. От страх да не му се случи нещо, решава да се върне на следващия ден с брат си, но веднъж в пещерата те откриват нещо, от което косите им настръхнали. Били ужасени, след като виждат стотици стари обувки, лежащи във ъгъла на мястото, и очевидно поради размера си са били на деца. Изплашени до смърт от видяното, те решават да се тръгнат, тъй като се страхували, че нещо може да им се случи. Проучавайки, те установяват, че въпросната пещера се нарича Мелхър Кейв и принадлежи на Робърт Бърнс Лодж номер 97 в Орегон. Те провеждат годишни събрания, насочени изключително към масони, които имат магистърска степен. Въпреки че масоните имат някои тайни ритуали, тяхната дейност е свързана с изучаването на исторически, философски и духовни теми и прилагането на етични и морални принципи в полза на обществото. Много хора обаче смятат, че масоните са част от конспирация в стил Илюминати. Някои противници на институцията твърдят, че те произлизат от корумпирани членове на рицарите тамплиери, древен орден на войни, който се формира бурно през 14 век. Има и такива, които казват, че са опасна секта, която извършва черни магически ритуали с животни или деца. Не се знае точно какво са правили тези обувки там, може би са били стари обувки, които ще оправят, за да ги дадат, или може би нещо много по-зловещо. Ти какво мислиш? Номер 4. Млада жена на име Деби Моралес един ден отива на разходка с приятелите си до река Изабела, намираща се в Пуерто Рико. Започва да записва с телефона си, забавлявайки се, смейки се, докато камерата не й уловява нещо, което бързо я оставя без глас. Деби публикува видеото в своя Фейсбук, като казва, че видяла ужасяващ призрак във водата. Тя казва на приятелите си да погледнат и да видят дали могат да видят същото във видеото, и така е направили. Хората, които го виждат, коментират, че това може да е призрак на жена, която се удавила в тази река, или дори тялото на някого. Някой дори стига до там да каже, че може да е русалка. Най-странното във видеото е, че каквото и да е, това нещо изглежда, че тръгва срещу Деби преди да изчезне във водата. Може ли да е някакво отражение, или може Деби наистина да е хванала нещо свръх естествено на камерата. Номер 3. Изследователят на свръхестественото Коди Аран казва в своите видеоклипове в YouTube и TikTok, че не вярва, че призраците са реални или поне, че те не са останали духове на хората. Напротив, вярва, че всички паранормални преживявания всъщност са демонични. Коди казва, че успешно е помогнал на проблемни семейства, които са се борили с демонично присъствие от години. Така че, когато член на семейството му разказва за ужасяваща паранормална дейност, случваща се в офис сградата му, загриженият следовател не се колебава да му подаде ръка. Коди записва преживяването си, докато разглежда празното офис пространство през нощта, и това, което се случва, е наистина смразяващо. Okay, you guys, so this is the door that moves on its own, and that's the chair that moves on its own. And I'm just tired, you know. There's absolutely nothing here this time. I
I've not seen anything. It's 9:46, and usually everything happens by this time, but nothing's going on. There was way more people than what's usually here today, so I kind of guess maybe that's what it is, and I'm just going to call it a day. I'll start again tomorrow, maybe, and we'll see what... Okay, so I'm the only one here right now, and the door just closed. Видяхте ли го? Коди не забелязва това, което изглежда като малко момиченце, което стои зад него. Когато влиза в стаята, фигурата се появява на вратата зад него, която се затваря с трясък. След като преглежда записа си, следователят решава да се върне друга нощ, но нещата изобщо не завършват добре. Okay, so I'm here by myself. All of these green lights means that there's no motion, right? Look in this room. What in the world is that? That is insane. I have never seen something like this. This is directly beside me in the next room. Did you see that? It disappeared. What in the world? Okay. I'm going over. I have to see what this is. See, and look. Here is the motion detection for me in this room. There I am on the screen. There's no motion detect. Look, it's moving. And there's no motion detection right there. That is nuts. Look at that. Let's do it. Okay, yeah, I'm gonna need Eric's help for this. I'm not gonna do this by myself. I promised him that I would do this, but there's gonna have to be more people here besides me. Коди е изненадан, след като чува силен глас, който крещи «Махай се!». Така че може да се окаже, че офис сградата е обладана от дяволско присъствие или може просто да е шега. Номер 2. Преди време потребител на Reddit на име Джон публикува много обезпокоителна снимка заедно с странна история. Той се разхождал из квартала си през нощта, когато вижда жена застанала на покрива. След първоначалния шок да види някой да стои на покрив посред нощ, младият мъж се приближава до нея, за да я попита какво се случва. Гледайки пред себе си, жената казала, че искала да даде пример на малките деца в своя блог, като ги учи на издръжливост и обществена работа. Разбирайки, че най-вероятно причината за странното държание са на наркотиците и алкохола, момчето бързо се отдалечило. Когато се обръща няколко секунди по-късно, жената я нямала. На следващия ден, когато младежът попитал съседите коя е тя, те му казали, че е стара жена, която е живяла сама, но е починала преди няколко дни. Не знам дали Джон е объркал датите, кога я е видял, или нещо паранормално, но всеки случай не мисля, че някой би искал да се среща с такава възрастна жена през нощта. Номер 1. През януари 2022 група приятели се забавлявали, къпайки се на плажа в Венецуела. Изведнъж нещо в небето привлича вниманието им. Бил странен обект, движещ се бавно над океана. Това било тяло, което нямало крила, но остава във въздуха без никакви проблеми. За много зрители, поради ниското качество на изображението и времето на заснемане на материала, обектът можел да бъде просто облак. Кратката продължителност на заснемането също прави невъзможно ясното разпознаване на мистериозното тяло, но някои от свидетелите, които са били там този ден, са сигурни, че това не е облак. Те казват, че са видели обекта, който се движил с висока скорост по крайбрежието, сякаш е извън земен кораб.